Направите промивка, ваничката буквално идва така високо до самия улей и е малко по-удобно за промивка. Почиствате мрежите, измивате. Така, ето, последния капан за най-финното злато. Той е от мрежа с клиренс и карпет. Това е задръжка на най-финните златинки. След това имате мрежа, която е по-едра. Също е с клиренс. Това е средната секция. Отдолу имате рифел на средната секция. Почиства се бързо и удобно. И първата секция с едър рифел. Също се почиства удобно и бързо. Така виждате три секционен шлюз и трите капана се почистват удобно и бързо. Материал, който става в улея, сега ще го измиваме. Добре да се почисти улея хубаво, тъй като после наличието на пясък останал по стените ще пречи, по-трудно ще се берете самата скара, за да може да не пречи пясъка. Измива се хубаво. Това е принципа и работата с драгата Golden Mask. Сега ще ви покажа и събирането на самите капани. Значи първият едрия рифел, който е, той затваря шлюза в предната му част. Също хваща зоната между разпределителя и самия шлюз. Тъй като тая зона е мъртва от разпределителя, която влиза тук на захвата, който е направен за улея. Също много удобно. Впоследствие за разглобяване и се прибира в самия улей. Значи тя затваря тая мъртва зона. Тая мъртва зона, в която тук наличие на златинки няма как да попадне. След това слагате ситния рифел с мрежата, която е с по-голям светъл отвор, също с клиренс. Значи тая мрежа, това гледате, ето клиренса, е това е правилната позиция, стеничката с градуса и след това джобчето, винаги да е в такава посока. Мрежата лежи на е това езиче, което е останало от едрия рифел, е така. Застъпва го, за да може да го държи. И последната зона, това е карпета. Също мрежата с клиренс. По-финна. Така. И скарата. Виждате, тя си има ограничители и контра. Ребрата плътно лежат. Няма разминаване между трите секции на улея. Няма ребрата да са по-високи или по-ниски, всичко лежи в шлюза перфектно. Притискат се мрежите, заключващите механизми затваряте. Виждате, няма абсолютно никакво разминаване, отдолу да остава светли отвори. Скарата притиска хубаво. Класифициращата мрежа също има една подробност при нея. Тя лежи ето на този болт, евентуално да е почиста. Зависимо също от фракцията, която подавате, винаги зоната между класифициращата мрежа, между класифициращата мрежа и шлюза, трябва да е освободен, за да може, попадайки материала в първата секция, за да има промивност. С този болт може да регулирате, може да увеличавате малко, така оказвате по-голямо съпротивление, но пък по-ниско под тая зона, която е фиксирана, вече е направена, не може да дойде, защото затваряте първата секция и се получи задръстване. Сега ще ви покажа мъжината как се разглобява.
Първо освобождаваме маркучите на помпата. Внимавате за семерингите. Ето сега ще ви покажа и предимството на силиконовите маркучи. Те са по-тежки от ПВЦ маркучите, но пък са доста гъвкави, което е голямо предимство, че може така да ги съберете и са по-удобни за транспорт. Дай другия семеринг. Сега, колега, ключовете. Значи маркуча, който е за налягането, тъй като наистина имаме голямо налягане, скобата за предпочитане да е такава с ключи с болт, за да може да стяга хубаво. Ето, това е. Хубаво е да си позиционирате после скобата да я затегнете, за да не я загубите. Ето, аз си загубих ключа. Така, ето ги сметателния маркуч с налягането. А пък работещия маркуч не се сваля от инжектора, ами работещия маркуч се освобождава от самия разпределител. Така, ето това ви е следващия детайл от драгата. Също го навивате. Ето. Така. Помпата, тъй като е засмукваща, винаги преди работа трябва да сипете вода, но веднъж вече, имайки вода в системата, вие може да спирате и да пускате помпата, тя е самозасмукваща с клапан. Вече приключване на работния ден, освобождавате водата, да не ви тежи да я носите с нея. Хубаво, като съвет, да си носите винаги резервни семеринги, тъй като много често се губят, а без тях няма как да работите. Може да ги държите така. Ето сега стойката на помпата. Това е следващия елемент от драгата, който е се разглобява. Значи, когато събирате разпределителя, първо махате да освободиме и улея. Махате класифициращата мрежа. Ето с, виждате, с тези две врътки колко удобно. Така. И може, значи, в процес на работа може, когато приключвате, ако искате да си освобождавате, ето, от днешния ден на работа, виждате това, което ви казвам за първия джоб на по-големи предмети, без значение, те може да се, ето, случая това бронзово. Не знам, попаднало в наноса. Интересно. Виждате как още разпределител се явява евентуално джоб за по-големи предмети. Него забравихме да го почистиме, но когато се приключва работа е хубаво, махайки отгоре успокоителната гума, може с ръка вътре да бръкнете и да го изчистите и да го освободите в самия шлюз. В случая ще го прибереме така. Или ще го изчистиме
е така, по този начин ще върна материала вътре в шлюза, защото може да има и наличие на златинки. Разпределителът се обръща ето по този начин, влиза в клея. Ето. Така, следващите два детайла от машината, един в друг влизат. Ето го улия и разпределителът, също мобилни. Ето това е средната града, която на нея фиксирате улия. Хубав процес, когато сглобявате драгата, всичките тези врътки, за да може да си ги затягате, за да не ги губите, които са на стойката на помпата и на фиксиращата града на улея. Ето сега как се разглобява и самата драга. Махате горните гради. Пак връщате врътките, затягате. Освобождавате фиксиращите, които стабилизират в долната част драгата. Така, ето я предната част на драгата. Ще ги взема.